Здравейте, приятели! Добре дошли в моят YouTube канал. В днешният епизод на Темпо ще ви представя първата част от историята на Rolex, от създаването й през 1905 до наши дни. Пожелавам ви приятно гледане, но преди да започнем, часовникът за деня е Hamilton Jazzmaster Viewmatic. Елате с мен в света на часовниците! Днес ще ви запозная с марката Rolex, която от десетилетия продължава да държи първата позиция и да доминира сектора на луксозните часовници. Историята на Rolex започва през 1905 година в Лондон, където 25-годишният германец Ханс Уилсдорф и неговият доведен брат Алфред Дейвис основават компанията Уилсдорф & Дейвис. Актуалната Rolex SA е швейцарска компания, базирана в Женева. Тя е една от най-големите производителки на луксозни ръчни часовници. Контролира се от фондацията Ханс Уилсдорф, която всъщност е благотворителна организация с нестопанска цел, призната от швейцарското правителство, като по този начин се възползва от съответните данъчни облекчения. Компанията Rolex SA контролира 28 дъщерни дружества по целия свят и една организация от 4000 производители на часовници в над 100 държави. През 2017 е обявила приходи от над 5 милиарда евро и над 1 милион произведени часовници. Rolex SA е най-големият производител на сертифицирани хронометри, направени в Швейцария. В момента повече от половината хронометри, сертифицирани COSC, принадлежат на Rolex. Обозначението COSC произлиза от съкращението на официалният швейцарски контрол за хронометрите Contrôle officiel Suisse des Chronomètres. Но да се върнем в първите години от създаването на Rolex. Както вече споменах, първото име на компанията е Уилсдорф & Дейвис, а в последствие през 1915 е прекръстена на Rolex Watch Company Limited. Първоначално се е ограничавала да внася швейцарски механизми, произведени в Англия от Hermann Eagle, като единствено ги е сглобявала в луксозни корпуси, създадени от марката Dennison и от други бижутери, които по това време вече са произвеждали първите ръчни часовници, персонализирани с тяхното лого. Първите часовници, произведени от компанията Уилсдорф & Дейвис, са били маркирани с надписа W&D от вътрешната страна на капака. Ханс Уилсдорф регистрира търговската марка Rolex през 1908 година в швейцарското градче Ла Шудофун. Според близки на Ханс Уилсдорф има три основни версии около създаването на името Rolex. Според първата версия, Rolex произлиза от френският израз Horlogerie exquise, който означава изискано или изящно часовникарство. Според втората версия става въпрос за обединението на две марки. Първата е на луксозните автомобили Rolls-Royce, които са били любими на Алфред Дейвис, брата на Ханс Уилсдорф, а втората марка е на големият по това време производител на часовници Timex. По този начин са искали да посочат, че производството ще бъде ориентирано към лукса и оттам Roll от луксозните лимузини и X от часовниците Timex се получава Rolex. А според третата, Ханс Уилсдорф, докато се возил в един автобус, теглен от коне, чул Божият глас, който му шепнел в ухото Rolex, Rolex. Независимо от това, коя от версиите е правилна, Ханс Уилсдорф е търсил име, което да може лесно да се произнася на всеки един език, да бъде лесно за запомнене, но и да притежава определен стил и изисканост, а и да не бъде твърде дълго за изписване върху циферблата, за да даде възможност на английските търговци на дребно да могат да гравират лесно името си под марката Rolex. Петте букви, които съставят името, са в еднакъв размер, за да може да бъде изписано симетрично. Компанията Уилсдорф & Дейвис напуска Великобритания през 1912 година.
Основателят и Ханс желая да направи своите часовници по-евтини и достъпни за почти всички, но данъците и вносните мита върху луксозните часовникови корпуси от злато и сребро не му позволяват. От този момент централният офис е преместен в Женева, но продължава да поддържа клонове както в други градове като Биел, например, така и на други континенти като Азия, Северна Америка и Австралия. Другата причина, поради която Ханс Уилсдорф решава да се премести, е избухването на Първата световна война, по време на която на един германец като него не се гледа положително в страна като Великобритания. И това съответно би могло да нанесе допълнителна вреда и да намали драстично количеството на продажбите на и без това младата компания за луксозни часовници. Името Rolex е регистрирано официално на 15 ноември 1915 година. Преместването на компанията от Великобритания в Швейцария ясно показва желанието на Ханс Уилсдорф да продължи да се развива, без войната да повлияе негативно на името на марката и евентуално да го опетни. Създавайки луксозни часовници на достъпни цени, е целял да популяризира ръчните часовници, които по това време са се считали за предимно женски аксесуар, а мъжете са носили доста по-обемистите джобни часовници. Дрехите за жени не са притежавали джобове и оттам идва женският навик да крият нещо ценно в пазвата си, а в последствие в сутиена си. Ханс Уилсдорф е изисквал винаги максимална прецизност в отчитането на времето. И така, през 1910 година компанията пуска на пазара първият ръчен часовник, който носи швейцарският сертификат за хронометрична прецизност. Благодарение на своите безкомпромисни критерии, марката все още продължава да произвежда авангардни модели часовници, в които непрекъснато се внедряват технологични подобрения, като по този начин успява да бъде винаги с няколко крачки пред конкуренцията. Съвременните модели на колекцията Oyster Perpetual са добили своята популярност сред мъжете благодарение на успеха на иновативният за времето си модел Oyster, който е патентован и представен през 1926 година. Това е първият водоустойчив ръчен часовник в света, който използва също и патентована корона на винт против проникването на вода. Този иновативен за годините си модел бива поставен на изпитание и последен тест от Мерседес Глайце, която е британска професионална пловкиня и първата жена преплувала Ла Манша. През 1927 година Ханс Уилсдорф лично изслага около врата водоустойчивият Oyster, когато се готви за преплуването на Ла Манша. Но за съжаление Мерседес Глайце не успява да финишира. Но въпреки часовете потапени в ледената морска вода, часовникът Oyster продължава да поддържа точно време. И като добавка към рекламата около преплуването на Ла Манша, компанията Rolex поставя на витрините на доста магазини аквариуми за декоративни рибки с потопени модели Oyster, за да демонстрира неговите изключителни водоустойчиви качества. През 1931 година моделът Oyster бива усъвършенстван с ротор Perpetual, чрез който навиването на пружината е ставало автоматично. Днес ние познаваме това изобретение като автоматичен или самонавиващ се механизъм. Добавяйки механизъм Perpetual към корпус Oyster, се поставя началото на модела Oyster Perpetual. По това време роторът е бил доста дебел и се е наложило да коригират задната част на корпуса, за да компенсират дебелината на самонавиващият се Perpetual. Тогава се появяват моделите Rolex Bubble. Съвременните ротори са изтънени и се плъзгат нежно по пистата на механизма и дори са превърнати в микроротори, което позволява проектирането на ултратънки часовници. Другите основни изобретения на Rolex са автоматичната дата Automatic Date и автоматичните ден и дата Day Date. Automatic Date е представен през 1945 година. Този модел е първият автоматичен хронометър, който има отвор за дата върху циферблата. А автоматичният Day Date или ден и дата е пуснат на пазара през 1956
и е първият часовник, който показва едновременно както часът, така и датата. Компанията Rolex подарява на президента Дуайт Айзенхауер моделът си Just Date, изработен от 18-каратово жълто злато, а по-късно през същата година подарява на новият президент Линдън Б. Джонсън моделът си Day Date, също от 18-каратово жълто злато и комбиниран с ново въведената верижка от 3 части. Тази златна верижка бива наречена от Rolex президентска, заради изящната изработка, присъща само за един истински президент. Именно с Линдън Б. Джонсън моделът на Rolex Oyster Perpetual Day Date получава названието си President's Watch или президентски часовник. Именно тези характеристики изграждат отличната репутация на часовниците Rolex, които освен с качествените материали заложени в изработката, се славят също и с надежност и изключителна прецизност. През 1920 година името на компанията отново се променя и става Montres Rolex SA, където съкращението SA означава Société Anonyme или дружество с ограничена отговорност, а в последствие името се променя на Rolex SA. Компанията, създадена от Ханс Уилсдорф, според тогавашните документи, не може да се продава или търгува на фондовата борса. Традициите и здравите принципи на своят основател продължават да се поддържат и до днес. Компанията Rolex може да се похвали с над 500 патента, притежава също и над 2000 работници, заети само в производството и монтажа на механизмите. А и да не забравяме отделите за изследвания и разработки, които разглеждат всеки един аспект от ефективното производство, които включват дизайна и проектирането на нови часовници, на нови сплави и материали, а също и финалното им тестване. Сега ще ви представя част от по-известните модели на Rolex. Ще започна с тези, които са излезли от производство. Explorer Due 40 мм от 2011. Explorer 36 мм от 2010 до 2020. Explorer 39 мм от 2021. Sea Dweller от 2007. GMT Master от 2000-та. Daytona Zenith от 2000-та. Oyster Quartz от 2001. Very Flat. True Beat. Bombay. Всички останали, които ще номерирам, все още се произвеждат. Day Date 36 мм. Day Date Due 41 мм. Daytona. GMT Master Due с керамичен безел. Milgauss с зелено стъкло от сапфир кристал. Oyster Perpetual. Air King. Pearl Master. Yachtmaster.
Sea Dweller Deep Sea с керамичен безел. Submariner с керамичен безел. Sky Dweller. И елегантният Rolex Cellini. С това първата част на видеото ми за историята на Rolex приключва. Ако ви е харесало, моля подкрепете каналът ми като се абонирате и не забравяйте да ударите камбанката, за да узнаете първи за всяко ново видео, което ще публикувам всеки понеделник точно в 18. Чао и до другата седмица!